И здравейте, мили милинки, аз съм Дайкман. И сега тук с мен ето този пичага, на когото е самият сървър, Жано. Да, с него се развиваме от доста време. Ако направите много абонации, ще имате златната възможност да играете с нас. Да играете с нас в ето този чудесен сървър, ще си оцелявате самички, но ние пак ще си говорим с вас и... Ще ви помагаме. Да, ще ви помагаме, ако се затруднявате за нещо. Така че не се притеснявайте, ако съберем до... колко? 40 абоната. Оп, паднах. Ще такоме. Ще изберем един късметлия. Да, ще изберем един късметлия, но вие напишете в коментарите Вашето име и фамилия. Да, не, името си напишете само. И това ще бъде за сега. Добре, айде ще разведа да ви покажа нещата. Първо започваме с Его Кенефа. Както виждате, аз и още ето този печага сме го правили. Така, ето тук си имаме едно басейнче. Така, сега ето тук, вие сте видяли градинката, един едър, едно айрон. Големче. Да. И сега влизаме в къщата. Да, и качваме се нагоре. На моят текстчър пак ти причаш на някакъв рицар с този айрон армор, човек. Браво. Мега смешно. Enchanting Table и тук има още един човек, който спечели златната възможност да играе с нас. И това е неговата каштурка на дърво. И вътре има в честа разни айтами. Да. Това е редстоун. По-хубаво не му ги вземайте. Значи, ако искате да играете, има и малко правила. Нали, например, като да не се слагат TNT и да се грифат къщи. Или пък да се краде в честовете. Да. Което и наказанието ще бъде бан от самия. По IP. Да, по IP бана ще бъде. И ще свършим епизода, айде при мене. Идвам. И мерси, че ме гледахте. И дано още време да се виждаме. И чао!